Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et les... Здравейте от Радио Ера. Вие сте с нашата рубрика «През очите на анархизма» и нейния епизод 5 «Криза и реакция». Защо криза и реакция? Ще ви кажем накрая, след като направим обзор на важните според нас събития от последните няколко месеца. Най-бруталното за нас събитие в началото на годината беше само запалването на американски военен пред израелското посолство във Вашингтон. Защо най-бруталното за нас? Защото демонстрира безсилието на обикновените хора, които не могат да търпят това, което се случва повече, но не знаят как могат да променят нещо. Това не беше единственото самозапалване. Имаше такива, за които дори не бяхме чули. За това чухме просто защото човекът беше анархист. Но това не беше първият човек, който се запали заради кланетата в Газа. Възможно е да не е бил и последният. И за съжаление това клане продължава и сега. И в момента много хора по света някак си почнаха да свикват с безсилието като чили. Подозирам, че някои хора биха определили това като лудост. Как според тебе можем да разграничаваме лудостта от съпричастността? Аз не мисля, че трябва да ги разграничаваме. Човек може да бъде съпричастен и да върши неща, които изглеждат като лудост. И може да бъде дори луд и пак да бъде съпричастен. Да кажем няколко думи за университетските протести в щатите. Има и други начини за реакция на престъпленията срещу човека. И в момента дори се случват такива неща, например в университетите в САЩ. Дори в Американския университет в България хората излязоха на протест, въпреки че американската политика, американските медии, българските медии, българските политици мълчат по темата. Обикновени хора, много често под влиянието на, т.е. които обикновено са под влиянието на мейнстрим пропагандата, този път успяха да се откъснат от него и да издигнат глас в защита на няколко милиона палестинци, които като че ли няма кой да защити. Това, което ни дава повод за радост, е, че тия хора успяха да излязат извън схемата на онези фактори, които управляват и дори много често организират вече в наши дни, така нареченото гражданско общество. Когато в историята на човечеството се зададат огромни жестокости, на каквито сме били свидетели неведнъж, това, което е спасявало поне част от нас в такива моменти, е било чувството за солидарност, много често от хора, които дори не ги познават. Можем да го сравним, например, с проявите на солидарност из цяла Европа срещу кланетата по време на априлското въстание или по-точно след априлското въстание в България. Точно на това нещо ставаме свидетели в момента и колкото и беззъби да са тези действия, те все пак ни дават надежда, че модерното общество все още не е загубило чак до там това чувство за солидарност между обикновените хора. А как тогава можем да определим фермерските протести? Те също ли са такъв признак на съпротива? Имаш предвид протести, които бяха в началото на годината. Да.
Германия и Франция. Аз мисля, че са много или малко отново проява на съпротива, може би дори по-силна форма на съпротива от тая, която е в студентските кампуси в момента в щатите, за която споменах срещу убийствата в Палестина. Имаше тези, че това е някакъв вятър на промяната, който духа срещу настоящото статукво. Аз не съм много убеден в това, защото вятъра на промяната, който помним от началото на 90-те години и края на 80-те, всъщност довя точно това статукво, на което сме свидетели в момента. Но при всички положения подобни действия демонстрират поне опит за откъсване от статуквото и опит за изискване на политики, които са в интерес на протестиращите хора, на обикновените хора. Какво се случва с големите войни? Ами виж, за съжаление, ние не сме много наясно, ако щеш, кои са големите войни в момента. До нас достигат новини най-вече за войната в Украина и войната на Израел срещу уж Хамас, но тя изглежда по-скоро като война срещу палестинския народ. Клонетата там продължават и изглежда, че властта или властите, които управляват света, не е много ясно точно колко са и точно колко се кооперират, но изглежда, че те имат интерес тия войни да продължават по един или друг начин. Разбира се, може да обвиним руската власт за войната в Украина, но аз имам предвид по-скоро по-силните в случая, които несъмнено са американското правителство и колективния Запад, така наречен. И ако щеш дори големия източен тигър Китай, по-скоро дракон, големия източен дракон Китай, които, въпреки че имат средства да прекратят убийствата, нямат, по всичко изглежда, намерение да го правят. Ноам Чомски защитава такава теза точно по повод на конфликта в Палестина между палестинския народ и израелския народ, че при всичката болка и трагедия, която се е случила там, при целият тероризъм и от двете страни, за да има мир, или по-точно преди 20 години, примерно, за да имаше мир, трябваше просто да има взаимни отстъпки от двете страни. Просто няма друг начин. И онзи, който трябваше да започне с отстъпките, е по-силната страна, която в случая е Израел. По същия начин това важи и за световните процеси. Ако искаме да спрат убийствата, буквално, трябва тези, които разполагат с власт, да започнат да отстъпват и които не са принудени да се защитават ежедневно и ежечасно, трябва просто да сложат за малко оръжието. Аз не виждам такова желание нито в момента, например, от руската страна, която явно доминира в момента във войната в Украина, нито пък от американската страна, която несъмнено е по-могъща и би могла да ескалира войната доколкото желае, докогато желае. А и доколко такъв призив и очакване могат да са резонни, ако не вярваме, че от властта може да произлезе нещо добро? Когато имат интерес, те прекратяват войните. И явно интересът им в момента, дали го наричат, дали го обличат в понятия като национален интерес, атлантически ценности, традиционни ценности, както е в Русия, примерно, няма значение. Интересът на тия, които управляват и вземат решенията, явно е да войните да продължат. За съжаление, войните реално, това ще го повтаряме докато говорим, докато продължаваме да говорим по темата. Войните реално са срещу бедните хора и в Украина, и в Израел, и в Йемен, и на всички други места. Тия, които страдат, които плащат цената за войната, винаги са бедните.
тия, които вземат решенията и които избират да продължат да воюват, винаги са най-богатите в обществото. Какво правят българските власти? Нищо ново. Къде са те в цялата тая картина? Те са, може би, по подобие на другите подобни ситуации в историята, изглеждат те отново са на страната на губещите. По-ужасното е, нали, нормално е да избереш грешната страна, всеки прави грешки. По-ужасното е, че те го правят също толкова брутално и безрезервно, както го правиха на времето с Съветския съюз и преди това с Третия райх. Има един известен случай, когато България влиза в съюз с Тристранния пакт. Българският парламент ръкопляска толкова бурно, че чак цар Борис се засрамил. Това е позицията, която вземат българските власти и техните подопечни меди. В България няма и помен от самостоятелна външна политика. А що се отнася до медиите, те заемат мейнстрим медиите в България, нали, тия най-основните медии, най-популярните. Те си съперничат по пристрастност на отразяването на това, което се случва по света, с най-пристрастните англоязични медии, включително и алтернативните така наречени медии в България, които просто вместо да преписват американската пропаганда, просто преписват руската. Ако някой иска да разбере какво се случва по света и дори за съжаление какво се случва у нас, мястото не е сред българските медии, не е дори сред социалните мрежи. Трябва човек да има много сериозна информационна култура, за да успее наистина да се ориентира в ситуацията. Аз самия не претендирам да притежавам чак толкова силна култура, колкото ми се иска. Аз само в скоби бих добавил една бележка, че тази повторяемост, която ти спомена, по отношение поведението на българските власти във времето, проистича от липсата на автентичност на самата власт у нас. Най-общо казано, от липсата на автентични обективни обстоятелства, които да породят, така да се каже, по естествен път пространство на властта като национална власт тук вътре. Може би единственото автентично нещо, свързано с властта у нас, е насилието вътре. Добре. Така че нека в контекста на това да видим какво се случва с наближаващите избори. В България държавата се управлява с гласовете на между 10 и 20% от населението. Това е практиката от последните години. Предвид от утежняващата се икономическа ситуация в страната и усложняващата се международна ситуация, можем да видим как се задават промени. Виждаме как маргинални партии или по-точно маргинални движения започват да създават партии и не знаем доколко това нещо ще достигне до властта. Може би най-популярната партия, алтернативна в кавички партия в България, Възраждане, определено не е алтернатива на статуквото, но се забелязва сред хората желание да намерят някаква алтернатива. Дали ще се случи нещо подобно, не е много ясно. За мен единственото по някакъв начин положително нещо, което започна с кандидатурата на Ваня Григорова за кмет на София, сега изглежда продължава през някаква партия там, Солидарна България, мисля се казва. Положителното нещо е, че сред всички тия маргинални движения, които искат да изплуват, се появява и такова движение, което по някакъв начин се опитва да се върне към, ще ги нарека, традиционните леви ценности, като проблемите на работниците конкретно в случая.
Аз не казвам, че нали, трябва да гласуваме за солидарна България. Ясно е, че ако ние вярвахме, че с гласуване може да се промени нещо, нямаше да сме анархисти, щяхме да сме активисти на някоя партия. Но самото съществуване и евентуално, ако достатъчно количество избиратели го забележат това нещо, това ще бъде признак, че в обществото наистина нещо се променя. Сега, как тая промяна ще доведе до нещо по-добро реално, е друга тема. Но да не забравяме, че нещата у нас е така или иначе се дирижират отвънка. Така че може да има и изненадващи сценарии в някаква по-далечна перспектива. Както ти сам каза, предварителен разговор, избори могат да бъдат и забранени. Отделно това има и други тенденции, освен автентичното ляво, за което говориш. Все повече мирише и на фашизъм. Аз буквално казах, че ако дойде фашизма в България, то няма да дойде през тия, които в момента ги обвиняват в фашизъм като възраждане, а по-скоро през така наречените либерални партии. Нали? Практиката на фашизма е да идва на власт през съществуващата власт. Те говорят за революции и говорят за други неща, но на практика това, което се случва, е тия, които в момента държат властта в обществото, управляващата класа, си избира фашистите да, за да пазят статуквото. Нали? Променят някои неща, но като цяло те запазват привилегированото положение на класата. Това в България може да се случи много по-лесно през съществуващата власт. Те могат, както казахме, просто да забранят изборите, както примерно Зеленски мисля, че ги отложи в Украина. Нали, с цялата там всички либерални клетви в името на демокрацията. По-скоро това е нещо, което може да се случи, ако има реална заплаха, нали, да се разбута статуквото. Аз за сега поне на тия избори не забелязвам такова нещо като реална заплаха за статуквото, но за мен има поне признаци, че хората искат да променят нещо малко по радикално, малко по-базово, отколкото преди. Традиционно у нас продължават различни неща в социалното пространство да се използват за политически цели, дори да се правят такива провокации и умишлено да се създават напрежения вътре в обществото. Както знаем, имаше няколко случая на сбивания с групови с участието този път и на мигранти. И тези настроения видяхме как веднага започват да бъдат обработвани в официалните медии. Кажи няколко думи за тези случаи. Да, ние това доста време минало тогава. Планът беше да го коментираме. Аз дори ходих на протеста за солидарност с мигрантите. И това, което трябва да се каже, е, че неочаквано за мен в България не изглежда като да има сериозен проблем с мигрантите всъщност. На фона на нещата, които приедно се случват в Германия и в Франция, където класовата война, държа дебело да подчертая, класовата война избива през мигрантските общности. Особено във Франция, там е много явно това. Но дори ислямските настроения в Германия също могат да бъдат обяснени с класовата борба. Тук в България тия проблем реално ги няма и всъщност начина по който се раздухват, нали, проблемите с мигрантите са показателни по-скоро за това как българските партии опитват и успяват много често, съжаление, да манипулират обществото чрез измислени проблеми чрез и заплахи. Създаване на проблеми, да. Моя опит от протеста за солидарност с мигрантите е много тъжен. Всеки може да го прочете на уебсайта на федерацията. Но най-тъжното там беше, че хората, които стояха отстрани, по никакъв начин не реагираха и не проявиха солидарност с по тая тема, която ние се опитвахме да повдигнем.
не че са лоши хора, нали? По-скоро имах възможността да видя как самото общество спи и чака някой да му реши проблемите. Доколкото имаше някакви реакции, те бяха по-скоро негативни, мотивирани от това, че изобщо някой се опитва да прояви солидарност с нещо, което е извън рамките на национализма. Това е тъжно просто, но аз се надявам да нещата да се променят. Виждаме как в света има признаци за промяна. Почва да мирише на вятъра на промяната. Ще видим този вятър какво ще ни донесе. Един добър пример за ролята на национализма в България е опита за референдум за запазване на българския лев. За мен това беше абсолютно безсмислен въпрос, нали, дали ще бъде лев или евро, без да претендирам съм някакъв специалист по икономика и така нататък. Теоретически поне би трябвало да няма никакво значение каква е точно валутата, с която се работи в България, при положение, че в момента курса е фиксиран. Въпреки това, хората успяха да се мобилизират за такъв референдум, а не, например, за референдум за минималната работна заплата. Нали? Направиха се референдум за българския лев. По-бруталното и по-ужасното, ако щеш, беше, че властта отхвърли референдума без на практика по никакъв начин да усети съпротива. Значи там имаше, ако не се лъжа, 600 000 подписа, т.е. 600 000 души се подписаха официално, че държат на това нещо. Народното събрание каза, добре, ама нас това не ни интересува. И от тези 600 000 човека не последва реакция. Това показва две неща, нали? Едното е, че народа е заспал, другото е, че националните каузи, по-точно националистическите каузи, така както ги формулира, нали, референдума беше организиран от Възраждане, както ги формулират партиите и тия, които претендират за да вземат властта, всъщност си са параподналягане. Нали, хората реално това не им е болка. Целият национализъм обикновено, особено в наши дни вече, нали, е пара под налягане. То не е изпълнен със същност. Но някакси аз се надявам, че след още и още такива опити хората ще разберат, че въпросът не е в национализма, а въпросът е в класовата солидарност. Като наблюдаваме всички тия събития, които споменаваме тук, виждаме просто как всъщност убийствата продължават и разбираме, че капитализма е в задълбочаваща се криза и тези войни, като продължаващи планета именно, са точно показател за тази криза на системата. И неминуемо, логично, при задълбочаваща се криза се появяват отдолу реакции. Реакции на съпротива. И докъде ще се задълбочи самата криза и дали ще се задълбочи самата реакция на обикновените хора и дали ще се разгърне, това тепърва ще разберем явно. Искам да кажа няколко думи за един наш приятел, който почина, Христо Карастоянов. Не успяхме в предния епизод да коментираме смъртта му, но скърбим за него. Аз, Коци Зяпков, Георги Константинов, сигурно и други другари, познавахме го лично и не беше наистина приятел. Беше приятел на анархизма въобще. Написа една много хубава книга за мен, Една и съща нощ, и други неща е писал за анархизма, но това някакси беше върха на творчеството му, поне в моите очи. И исках да отбележим смъртта му в подкаста с няколко думи. Скърбим за него, дано да, както се казва, да почива в мир.
Това беше от нас, за да погледнете отново света през очите на анархизма. Следете ни в Мастодон и PeerTube или в корпоративните социални мрежи, изброени в страницата контакти на нашия уебсайт anarchy.bg.